Ето сега отбиването на топката, първия път паса към Пламен Марков, фантастичния поглед върху играта, хваща момента, дига топката. Джевизов въобще не Йончев я подава, Джевизов пуска дълновиден пас, Керимов е безпощаден, точен, брилянтен, перфектен. Може да се опляскаме, не знам дали може да пречиме. Това е велик момент за българския футбол. Най-стойностният гол, отбелязан на чужд терен от български отбор. Най-стойностният гол и най-стойностната победа, нали, на чужд терен в европейските клубни турнири в Купата на европейските шампиони. Няма две мнения по това, не може да се говори за нищо. Тук няма Лахти, няма Рейпас, няма Барселона втори матч 5-4 с Дуспа, няма такива неща. Това е първи матч 1-0 и втори матч 1-0. А и аз да кажа нещо забелязано. Markov. A through ball for Yonchev. Now Jevisov. And this looks useful. Kerimov. Oh dear! From Forest's point of view, a total disaster. Absolute disaster then. Just exactly what was feared. Kerimov scores the goal that gives CSKA an overall advantage of 2-0. Rudi Kerimov. And it was so simple to score. 33 minutes of the first half gone. And Nottingham Forest now are in a lot of trouble. Remembering that away goals count double, the fact that they're 2-0 down is even, well, it's slight compared with the